Сине, къде си? О, тук съм, мамо, кажи за какво ме будиш. Виж си стата на какво прилича, момче, след малко ще дойде шефа ми. Има някакви букучета, какво толкова и да дойде, какво ще стане? Ако види, че има мръсно някъде, той много мрази да е мръсно и да не е чисто, ще ме уволни като куче. Да виждаш някъде мръсно, кое му е мръсното? Ами, например, това на земята долу какво е? Това, ще ми кажеш ли какво е това, а? Какви са тия букуци? Това ли? Това ми е мини кошчето за букук, вътре си вкарам всеки неща. Не ми се обяснявай, почва да чистиш, след малко ще дойде. Споко, бе, мамо, бе, всичко е наред. Би ли ми подавал една чаша с вода там? Тази ли чаша? Мерси, малко водичка. Майко, ти си луд, тази вода е жабясала. Защо я пиеш? Гледай, дрехи имаш навсякъде по пода, бързо подреждай. Споко, бе, мамо, ще почиста, няма страшно, има време. Какво става тук, бе? Това е тази мизерия, уволнена си. С Богом. Опа. Изборих се да чист. Чисти!